Здравейте, прекрасни хора! Много често си мислим, че прошката е свързана с нещо, което правим за другите и че изобщо прошката е свързана с другите. Всъщност прошката е свързана и валидна единствено за теб. Много често хората си мислят, че когато става въпрос за това да простят на някого, те трябва едва ли не да отидат и да му кажат, че всичко, което този човек е направил, те са му го простили и всичко е наред от тук нататък. Но всъщност това не означава същото. Да простиш не означава да отидеш да обясниш на другия човек, че това, което е направил той, е окей. Да простиш не е лековерен и лекомислен акт. И това не се случва на повърхността. Да простиш е процес. И то процес, който се случва във вътрешен план. И то процес, който дава една огромна лекота, едно наистина изключително невероятно облекчение. Ще ти разкажа една много ценна притча, която на мен ми помогна безкрайно много и която аз наистина дълго време носих със себе си, носих в мислите си и тя наистина ми помагаше да улекотявам тези процеси, да пускам малко по-лесно нещата и да се справям с обидата, с несправедливостите, с това, че някой е постъпил некоректно по някакъв повод. Един ученик отишъл при своя учител и му казал така: «Учителю, ти винаги си в прекрасно настроение, ти винаги се чувстваш добре, винаги си усмихнат, винаги знаеш точно какво да направиш, как го постигаш?» И учителя казал: «Що ми искаш да те науча? Ела малко по-късно при мен, донеси ми една торба с картофи и една платнена голяма торба». Ученикът нямал представа точно за какво става въпрос, но изпълнил заръченото от своя учител. Малко по-късно, в уреченото време, ученика занесъл торбата с картофи и голямата платнена торба. И учителя му казал така: «Всеки път, когато някой те обиди, когато някой те разочарова, когато някой постъпи несправедливо с теб, всеки път взимай по един картоф, надписвай името на човека, който те е обидил, и след това слагай този картоф в платнената торба». Ученика казал: «Това ли е всичко? Добре, ще го изпълня веднага». И учителя казал: «Не, това не е всичко. Има още нещо. Започни да носиш тази торба на гърба си. Започни да я носиш със себе си. Където и да отиваш, носи тази торба. И всеки път, когато някой те обиди или постъпи несправедливо, надписвай по един картоф с неговото име и го пъхай в платнената торба». Така и направи ученикът. Започнал да събира картоф след картоф. Малко по малко започнал да пълни своята торба. Тя започнала да понатежава. И не само, че започнала да понатежава, ами по-старите картофи започнали да гният, започнали да се развалят и да издават неприятна миризма. Тогава ученикът отново се върнал при своя учител и му казал така: «Учителю, торбата стана непосилно тежка за мен. На всичкото отгоре някои от по-старите картофи започнаха да се развалят, започнаха да загниват и да миришат много неприятно. Какво да направя?» И тогава учителя му казал точно това: «Всеки път, когато се обидиш на някого, всеки път, когато почувстваш тази несправедливост и я приемеш в себе си, това е като да сложиш един картоф, само че да го носиш на своя гръб. Всеки път, когато се обидиш на някой, ти взимаш товар на своя гръб. И когато картофите или товарите или обидата са 1, 2, 3, за теб е окей и е напълно възможно да ги носиш, но когато те се натрупат, когато станат стари, когато върху тях слагаш нови, когато старите започнат да прогниват, тогава товара започва да става непосилен за теб. Така че, каза учителя, махни сега целият чувал, който носиш.
Махни целият товар, който носиш и усети лекотата, прости на всички тези хора и продължавай напред. Много е ценна тази притча, нали? Много е ценна, защото всеки път, когато се обиждаш, ти някак си мислиш, че по този начин възстановяваш някакво равновесие на някаква неправда, която се е случила с теб. Обаче истината е, че всеки път онова, което правиш, е, че взимаш товар върху себе си. Всеки път ти отежняваш товара, който носиш на твоя гръб. Малко ли са всички онези други неща, с които е нужно да се справиш в ежедневието и в живота си? Малко ли са всички онези други неща, които носиш като товар на гърба си? Прошката е освобождаването на теб. Тя не е за другите. Тя е за теб. Тя не е подарък, който правиш на другите. Тя не е оправдание, което даваш на другите. Тя е дар, който даваш на себе си. Тя е дълбокото и много-много приятно усещане за вътрешен мир, за вътрешен покой, който идва веднага в момента, в който махнеш тази огромна торба с картофи, която носиш на гърба си, или поне започнеш да я отмахваш. Когато дойде моето време да осъзнае колко е голям товара, който нося, защото аз като всеки чувствителен човек, повечето от нас в тази група, голяма част, може би не повечето, но голяма част, са много чувствителни към комуникацията с другите хора, към обидите, към несправедливостите, към неистинностите, към това, когато някой те е предал. И тази чувствителност всъщност прави така, че ти слагаш картоф след картоф в твоята платнена торба. До степен такава, че ти вече не можеш да носиш този огромен товар, с който си се нарамил. А и нещо повече, този товар, той не е твой. Той не е твой. Така че това, което направих тогава, когато дойде моето време, за да се заема и да осъзнае, че не желая повече да нося този товар, че не желая повече аз да поемам товара за това, което другите са избрали да направят. Защото това, че другият е избрал да постъпи по некоректен и недостоен начин, не означава, че аз трябва да избера да нося този товар на своя гръб. Тогава, когато дойде моето време и когато започнах да осъзнавам всички тези неща, аз много се замислих за техниката, с която да мога да помогна на себе си и, разбира се, на всички хора, които толкова обичам, с които общувам всеки ден в студията ни. И тогава създадох тази медитация за прошка. Тя е плод на дългогодишен труд, наистина дългогодишен. Беше нужно много време, за да осъзная какво точно е нужно на всеки човек, за да може да се справи и да може да започне един по един да изхвърля картофите от торбата, която носи на собствения си гръб. Затова избрах първо да вложа в нея изчистване на тези негативни преживявания. Те са в основата. Не бива да се правим, че те не съществуват. Не бива да мъкнем торбата и в същото време да се правим, че тази торба не е на гърба ни и че ние въобще не сме превити от нейния огромен товар. На първо място трябва да отработим. Трябва да отработим тези негативни преживявания. И тогава създадох прошката. И както ми писаха много от вас, че ползват прошката не само в този 10-дневен цикъл, в който се получава едно натрупване и започваме да изхвърляме товар след товар, картоф след картоф, а и всеки път в ежедневието, когато усетиш, че взимаш нов картоф, че понечваш да посегнеш към новия картоф, за да го сложиш в торбата, всеки път в ежедневието, когато имаш нужда да освободиш някакъв товар, ползвай тази практика прошка. Тя наистина е безценна. Има моменти, в които съм безкрайно благодарна, че и я има тази практика, защото след някакъв тежък ден всички ние комуникираме с хора. Всички ние сме част от този живот. Ние не живеем в някаква стерилна среда. И общувайки с хора, неминуемо се стига до някакви неща, които
След това носим известен период от време, обмисляме, те работят някъде там в умът ни. И всеки път, когато аз усетя такъв момент, в който посягам към картофа, веднага вечерта, когато се прибера в къщи, аз взимам тази медитация прошка, която не само, че освобождава товара, не само, че го отмахва от мен, но и всъщност не му позволява да влезе дълбоко вътре, да се капсулира и след това да започнем да го заравяме и да го затрупваме с други неща отгоре. Така че ето това е най-добрия начин да махаш картофите. В момента, в който усетиш, че посягаш да вземеш картоф, медитация, картоф, медитация, картоф, медитация. Всеки път, когато понечеш да сложиш картоф, веднага вземи медитация, защото това е нещото, което ще отработи негативното преживяване и след това ще ти помогне да го оставиш в миналото, да го оставиш назад в живота си. Разбира се, ти направи след това нужните корекции, това, което зависи от теб, това, което можеш да направиш, но недей да тровиш с тази обида, с тази неприязън, с това разочарование, своите собствени клетки и своя собствен живот. Защото, прекрасни хора, обидата е един от най-честите проблеми в мисловен и емоционален аспект, които водят след това до физически неразположения и здравословни проблеми. Основно в основата, фундамента на повечето, на голяма част от здравословните проблеми, защото всички те започват първо на ментално и на емоционално ниво. Основната причина за повечето неща, които се случват на телесно ниво, те започват именно от някаква обида, която не успяваме да отработим адекватно, която започваме да се правим, че не съществува, или която, преглъщайки навътре в себе си, всъщност ние натравяме своите собствени мисли, своите собствени емоции и съответно своите собствени клетки. Защото всяка отровна мисъл и емоция, която допуснеш да остане прекалено дълго време в теб, тя започва да натравя твоите клетки на физическо ниво. И точно за това, когато сме в цикъл да правим прошката определен брой последователни дни, както в момента, това, което ти препоръчвам, е да пиеш повече вода. Защото когато започнем да детоксикираме мисловния поток, когато започнем да детоксикираме емоционалния вътрешен свят, когато започнем да детоксикираме отношението си към проблемите, отношението към обидата, тогава този детокс започва да се случва и на физическо ниво. За да може това нещо да се случи адекватно, препоръката ми е да пиеш малко повече вода от обичайното количество, което пиеш през деня. Чаша и половина, две, малко повече през тези няколко дни, в които ползваш прошката всеки ден. Взимай си две чаши, чаша и половина до две, повече от обичайното количество вода, което си свикнал да пиеш всеки ден. Така ще подпомогнеш на този детокс да започне да излиза извън тялото. Това е изключително важно, да се поддържа и водния баланс в тези моменти. Когато започнеш да променяш нагласата към проблемите, нагласата към нещата, които те кара да се чувства зле, когато започнеш картоф по картоф да отмахваш от твоя чувал, тогава ще усетиш лекотата и ще усетиш как живота ти започва да се променя. Защото всяка промяна във вътрешните нагласи, всяко освобождение на някаква тежест, която стои някъде дълбоко вътре в нас, тя неизменно ще рефлектира и навън към това, което се манифестира в живота ти. Така че ще усетиш как тази лекота, тази промяна в мисловния процес има огромен смисъл не само за вътрешния ти свят, не само за вътрешния покой, който ще дойде вътре в теб, дълбокия духовен покой, който ще се настани някъде в сърцевината ти, но и ще усетиш как всичко това започва да рефлектира в живота ти и всичко това започва да прави промени
в живота ти. Струва си да огледаш причината за обидата, независимо колко скоро е била или колко назад във времето се е случила. Да я разгледаш от различни гледни точки, да я разгледаш от различни ъгли, да вземеш най-доброто, да вземеш поуката. И след това да продължиш напред, без да искаш да слагаш нов картоф в онзи чувал, който носиш на гърба ти. Така ще имаш много повече енергия да се справиш с другите неща в живота ти, които имат нужда от твоето внимание и енергия. Защото обидата, тя източва енергията ни. Обидата буквално изсмуква енергийните ни сили. И ще усетиш как тези няколко дни, в които последователно правим прошка, ако я правиш за първи път, направи ги 10. Ако пък почувстваш, че имаш нужда след това да продължиш, продължи още 5 дни, също ги направи 10, защото този процес с отмахването на картофите, той не се случва за 10 дни. Това е процес, който иска малко повече време, иска малко повече натрупване във времето. Така както ти е било нужно години наред да пълниш чувала с картофи, така е нужно първо да започнеш да махаш тези, които са по-отгоре. След това обаче ще останат онези, които вече са започнали да понамирисват. После отново ще се върнеш след известен период от време. Ти вече започваш да усещаш кога имаш нужда от този детокс на ума и емоциите. Отново ще направиш 10-дневен цикъл, така че да стигнеш до малко по-старите картофи, до онези малко по-гнилите. И така малко по малко ще усетиш как започваш да облегчаваш душата си, започваш да освобождаваш този товар. Наистина ще го усетиш на физическо ниво. Ще го усетиш като лекота, като един истински товар, който просто си отмахнал от себе си. Аз много често обичам да казвам, че ние понякога буквално носим цели панели на гърбовете си, които на всичкото отгоре не е нужно да бъдат там. Така че махни този товар. Прошката е дар за теб. Прошката е дар за теб. Тя не е за тях. Тя е за теб. И за това да продължиш напред с лекота, с духовен покой и с усещане за вътрешна хармония, точно такава, каквато заслужава всеки един от нас. Помни тази притча, тя е много ценна. Тя толкова добре отразява това, което правим толкова често. Защото в началото, когато сложим първите картофи, ние не ги усещаме като някакъв товар. Ние си ги носим с лекота. Но когато те започват да стават още и още и още, тогава носенето на този чувал започва да се превръща в истинско предизвикателство. Махни го, пусни го, облегчи себе си и продължи напред. А онова, което има да се възстановява като баланс във Вселената, то ще се възстанови без твоята намеса, без твоето усилие и жертвоготовност да носиш товара на чувала върху собствения ти гръб. Сега лекичко повдигни сърцето, усмихни сърцето си и почувствай лекотата, която със всеки следващ ден на прошката, която правиш, ще започваш да усещаш все по-осезаемо лекотата в вътрешният ти свят, лекотата в твоите мисли, лекотата да започнеш да се усмихваш, лекотата да започнеш да виждаш красотата около теб. И не мога да не ти напомня, че най-хубавите неща, те са напред, те предстоят. Най-хубавите неща те първа очакват да им направиш място, за да навлязат в живота ти. Нека да е медено-меден и дъгично-дъгичен деня ти, вълшебен ден. До скоро!